Марек спечели много ценна победа срещу втори отбор на Ботев Плодив и по този начин допничани запазиха шансовете си за спасение от изпадане. За пореден път играчите на Цецовидински Видински създадоха дозина голви положения, които пропуснаха, а голът падна след невероятна грешка на гостите. Двубоят започна с великолепно извеждащо подаване на Мунир Ал Бадарин към Момо Туре, но нападателят направи непростим пропуск след като не обцели празната врата пред себе си. В 8-та минута Георги Божилов можеше да открие резултата, но с глава оцели напречната града зад Християн Славков. Само 4 минути по-късно градата отново беше верен помощник на Славков, след центриране от тъгов удар на Милен Иванов. В 16-та минута силно изритен от вратаря Костадинов топка стигна до украиница в състава на Марек Руслан Черненко, но той не успя по най-добрия начин да прехвърли Славков и след намесата на стража топката мина за сантиметри от градата. Последва образцова атака на Марек, която продължи с извеждащ пас към Димитър Владимиров, който беше фаулиран от Славков и съдята показа жълт картон на вратаря. Черненко центрира от свободния удар, а при създавата се суматоха Владимиров и Божилов не успяха да нанесат решаващ удар. Нова атака на Марек завърши с мощен диагонален шут на Божилов фаут. И дойде 30-та минута, когато домакините поведоха от нищото. Антонио Арсов застана зад топката при рутинен свободен удар в половината на Марек. Централният защитник отправи коженото кълбо балонно към наказателното поле на Ботев и там Славков направи грешката на мача, след която домакините ликуваха 1 на 0 за Марек. В 38-та минута голмайсторът Арсов се озова на добра позиция в наказателното поле, но ударът му не се получи. 4 минути по-късно Милен Иванов отново беше близо до гола директно от корнер и отново гредата помогна на гостите. Второто полувреме започна с златен шанс за Марек да реши мача. Мартин Христов докосна топката с ръка в наказателното поле и реферът Стефан Гурков посочи бялата точка. Росен Йорданов се нагърби с изпълнението, но Славков до някъде изкупи вината си за гола през първото полувреме и отрази шута, запазвайки интригата в двубоя. И след пропуска Марек продължи да натиска, но капитанът Иванов от няколко метра не успя да засече в мрежата. Последва добра комбинация на скорост между Иван Калайджийски и Николай Ганчев, в края на която Ганчев не точно стреля с глава и след толкова много пропуски настъпиха критичните за Марек минути. Шут на Юсеин Касов премина застрашително покрай градата, а в заключителните секунди шанс се откри пред тарана на канарчетата Иван Василев, който си измъкна, но с глава не успя да преодолее Костадинов. Един на нула за Марек и най-сетне радост за феновете на Бончук.